А сега към другата голяма тема на последните дни. Последните работни дни отново дишахме въздух с замърсяване над обичайното. Данните сочеха фини прахови частици повече от допустимото. В петък сутрин три пъти над нормите в някои части на столицата. И не ставаше дума само за София. Вчера имаше замърсяване над допустимите норми на 13 различни места в страната. Сега тези дни София е по-пуста от обичайно. Много от автомобилите се изнесоха от града, много домакинства избягаха от града също така. Да видим дали при това положение има промяна в картината. С въздуха Ева Костова от столицата ще включим сега. Също така Виляна Борисова с данните за Монтана и Видин. Един район, в който също обичайно имат проблеми. Но първо към Ева да видим каква е ситуацията днес. Добро утро от един софийски покрив в един столичен квартал. До мен се намира Георги Стефанов от природозащитната организация WWF. С когото след мъничко ще ви обясним защо точно днес при полупразна София ще си говорим за мръсен въздух. Първо обаче надявам се колегите да имат готовност сега да ви покажат какво е положението с чистотата на въздуха в момента в София. Според частната, така да я наречем, система Air София, в момента замърсяването в Дружба, където се намираме, е 248 микрограма на кубичен метър при норма 50, напомням ви. Това са данните в реално време. Те обаче не са официални. Официалните на общината, нека видим сега, те са 80 микрограма на кубичен метър, доста по-малко, но отново над нормата. Те са прогнозни. В полунощ ще разберем дали това е било така или по-високи, по-ниски. Това са данните за към 7 часа тази сутрин. Сега, защо днес, господин Стефанов? Пред коледна София ние си говорим за мръсен въздух. 300 автомобила, 300 хиляди автомобила напуснаха града и виждаме какво се случва около нас. Добро утро. Метеорологичните условия са такива, че ситуацията е вследствие на тях с замърсения въздух в момента в тези нива. Хубавото ли значи, половината град вече е чист, западните части. Да, факт, нека го кажем, че не в целия град е такова положението, но все пак една голяма част от града виждаме как изглежда. Точно така, и се надяваме буквално до няколко часа този проблем да бъде естествено решен. Всъщност и това е голямата драма, че предложените законодателни промени, мерки на национално и на общинско ниво, всъщност не водят до решаване на проблема. Защо това е така, е важно да кажем на зрителите? Защото в крайна сметка все още не виждаме достатъчно висока амбиция от нашите политици, така че мерките да не са палиативни, т.е. да не са само добре звучащи на книга, но додават реален резултат. Въпреки това, казвам пак, 300 000 автомобили напуснаха страната, напуснаха София, градът е мръсен. Вие ми обяснихте преди да се включим, че всъщност 300 000 за град като София не е нищо. Това е... Дадохте ми един пример със съседите. Това е една трета от... може би една четвърт от колите в града, които в крайна сметка вчера и в петък са си тръгнали и са оставили своето замърсяване, своят отпечатък тук. При метеорологичните условия без вятър и смъгла, те си тръгнаха, обаче мръсния въздух си оставиха в София. Но все пак да не забравяме, че това е малка част от живущите тук. Останалите, които сме в града, продължаваме да си караме колите, да горим каквото кога се гори. Кога ще се изчисти това, което хората, които заминаха, ни оставиха? След колко дни ще можем да дишаме по-леко? Сега ще помоля колегите, ако имат възможност, да покажат прогнозата на общината за утре, за 24-ти, което е третия почивен ден, а кодът е жълт. Т.е. замърсяването се очаква да бъде умерено за пръв път от няколко дни. Тоест още по-мръсно. Аз бидех и че западните части на София вече е доста чисто и вярвам, че тази така цикъл на времето, да, че ще изчисти останалата част на града и може би тук по Коледа ще се радваме едно топло и хубаво време и чист въздух, за разлика от последните 10 дена, когато беше студено, мръсен въздух, силно замърсен въздух, както вие казахте. Какви мерки да си пожелавам за новата година? Такива, които да имат ефект? Вижте, това, което трябва да се направи спешно, е да се остойностят предложените мерки, колко процент от проблема решават и на каква цена, колко пари. Тоест не е достатъчно само да имаме мерки, ами да знаем колко струват. Защото, примерно, мерката с стария данък, тя е наложителна, добра е, но решава ли проблема? Не, това е отговорът. Имаме едни 10% много стари и силно замърсяващи автомобили, които
може би трябва веднага да ги спрем, решат ли проблема? Да, ще го решат. Защо не го правим? Също нещо и с отоплянето на твърдо гориво. Ми ние знаем, че е там. Знаем, че от 10 години е там. Обаче няма едно смело действие, което да ограничи. Да, има социални нужди, има проблеми с мнозинствата, но има и възможни решения с различни квартали, където няма да е проблем нито един от тези две години. Сега, аз ви определям среща тук отново до година, по същото време, в предколедна София, за да видим дали ще си говорим отново на същата тема или ще дишаме по-леко. Очевидно и мъглата, и безветрието през последните часове задържаха тази мръсотия във въздуха над София. Да отидем сега към Биляна Борисова и картината в района на Видин, на Монтана. Добро утро, Биляна! Чист въздух ли дишате там, във вашия край? Добро утро, Мира. Ще те стресна с данните, които ще ви покажем след минути, след секунди тук от Регионалната инспекция по околна среда и водите в Монтана. Ева заговори за обезлюдяване на София. Част от тези хора дойдоха в Монтана и то видимо хора и автомобили има тук. А тази сутрин в Монтана се събудихме с 10 градуса, което да се надяваме, че ще ни даде и по-чист въздух. Деница Славкова, директор на Регионалната инспекция по околна среда и водите. Какви са стойностите за последното денонощие? Ще покажем за Видин. От вчера до днес, преди минути, видях стряскащи данни. Добро утро на вашите колеги в студиото, както и на вашите зрители. За съжаление, данните, които получихме за последното денонощие от автоматичната станция във Видин, сами говорят по себе си. Осреднените стойности на отделните часове за предходното денонощие показват един пик в 19 часа с нощи, над 500 милиграма на кубичен метър, нанограма на кубичен метър фини прахови частици с диаметър 10, което надхвърля в този час 10 пъти допустимата следена от нас и от законодателството норма. Осреднено за денонощието, за предходното денонощие, със сигурност ще бъде отчетен като ден, който денонощие, което е с превишаване на следените показатели и нормативи. Същото се наблюдава като стойности от началото на тази седмица от станцията, която е ситуирана в град Видин. Имате ли, само да ви прекъсна, имате ли досега такова наблюдение 10 пъти над нормата? Тази стойност определено е пикова, изключително. За първи път аз виждам такава стойност отчетена през годините. За съжаление, това за пореден път доказва, че изцяло замърсяването на въздуха се дължи предимно на битовото отопление, тъй като през сезона на битовото отопление, когато температурите са по-ниски, това, което се вижда и за предходното денонощие, увеличението на стойностите са предимно от обяд до вечерта, когато явно битовото отопление доказва това. Осреднени за настоящия момент, които са през началото на това денонощие, определено също доказват, че все още няма това въздействие от жителите в населените места. Добре, благодаря ви. Виждаме, че има спад тази сутрин във Видин на фините прахови частици, но пак повтарям, 10 пъти над нормата с нощи в 19 часа е бил замърсен въздуха в град Видин. Абсолютен пик. Данните за последното денонощие, средни стойности и замърсяване 10 пъти над нормата.